И така, здравейте хора, аз съм DaLivePP и може да сте видяли миналия ми клип, който го чист преди малко. Той е на Лига и да, ще снимам още на Лига, но сега реших да снимам днеска на Minecraft с The Shadow. Юху! Да, и той се чува, аз погледнах на другия клип, той се чува. И да, в описанието ще има неговия канал. И да, той снима новия клипове и да. Така мога да си вземеш... аз си взех само фри меч, взех си ябълки, луки, стрели... Опа, чакай, че зад червената черта е PvP. Да, внимавай. По-добре вземи ледър, защото... Ледър броня ли? Не ми да, за всеки случай си защитен, ако някой... Окей. Чакай да си взема ябълки. Също описанието на сервера, описанието ще има IP на сервера. Да, и аз така. Защото някой иска да може да влезе. Ударете Коко, бийте Коко, бийте Коко! И такова. И... да. Чакай, сложим па. Денис, къде си? Чакайте, чакай. Ето те. Окей, елара се отдалечим от тях, елара минаме отзад напред. What? Да отидем отзад напред. Аз ги метнах. What? Чакай, че си метнам нещата, като текав тук. То. Къде си? Ела, не, там, ела, следно. Ето. Да, някъде никой да не ни види, че... Чакай, ще си взема още стрели, защото ще ми свършат със сигурност, сега ще ги ползвам много. Добре. Между другото, OBS ми се оправи, беше ми се бъгнал и такова. Ето така. И не можех да си пускам Minecraft да ми снима. Аре, Денис, къде си? Иде. Аре, давай. И сега качеството може да е малко по-хубаво от миналия клип, който е разходка в Minecraft. Сори, че не сложих IP-то в описанието, просто ми се беше бъгнал и IP-то. Давай, бързо летам, бързо. Някой зад нас? Не. Не. Аз... И хора, това мини-мапа... Опа, сори. What the fuck? Колко ти набих? Много бак ли имаш? Не знам, 4 сърца ти набих, нали? Да. Знам, защото имам и damage детектор. И знам колко сърца ти бия. Аз колко взех? 2. Окей. Читър. Читър! Тук още не мога да се чуя. Чакай, я виж, чакай. Ти си на 20 хил, чакай, ела. Не, махай се! Ела, тук. 2 сърца ми изе. Как 4? Да. Не бе, 4 трябва да са. 2 са. Цвета, аз ще си взема едно цвет. Зад синята линия мога да се чупи вече. Ти къде си? Ти къде си така? Аз май ти виждам скина. Виждам ти го само на минимап скина. Иначе по принцип на... Един скелет мъртъв. Нещо ми се е бъгнало в света. Между другото, пак сме с нашия скин, ако това сте чуете. И ще има още един клип на това е поречка вече на Survival с него. Кой вече може да се чупи? И също ще направя клип на Mini Games. И ще го кача днеска. Днеска има 3 клипа, изненада от мене. Ти къде си? Ето. Зад мене ходиш. Чай, че малко лагва. Вижте ви колко FPS дигам. 28-30. Аз съм с 55. Що се хвалиш, бе? Да каза и аз, ти казваш колко FPS имам и аз ще кажа. Сега не имаме дървоче да си направим лодки. Чупи тука. Чакай, тук има дърво. Хилди зомби. Не, то няма. Защо ме целиш мене, за бога? Те целят тебе. Моля, паднах в някакъв капан. Добре, че тук не взима демидж като падам. Ще се портна до тебе. Ти къде падна, бе? В някаква дупка. Защото няма да най PvP. Дупа. Сериозно ли? Ела. За тебе зомби. О, фак. Добре, може ли да си толкова просто и да паднеш долу? Май го нарочно го направих. Fuck you. И сега как ще изкачим, като имаме кирки? Умен! Ми на клипа ще видиш как нарочно го направих. Зомби вилиджър. Нищо, поне ще са си отгоре и ще се портна до тебе. Не съм. Тук съм. Реали? Да. Това да ти дам итемите. Ти къде си? Чакай. Аз имах един стак стрели, ако се чудиш. Лава, много. За малко.
ти един стак стрели, Ей, къде са? ти меч, А, 5 ябълки и броня. чакай само малко, първо се подредим. Това ще... Сега ще излезнем, ма френдо, като не е първо. Откъде я знам? Откъде да знаеш ми, ти кога си знаел? Умен! Къде си ти? Ако не беше паднал, можеше сега да излезнем. Имаме крафтинг тейбъл. За какво не, като нямаме дърво? Ни чупим с ръка. Какво тук е бедрога? Я, къде? Защо, кога? Продължаваме напред тогава, тук се качваме. Между другото, аз съм си готов, аз съм си Iron. Не знам защо. Holy fuck, тук е прекалено тъмно. Я чакай, options, video settings, bright. Уоу, Аз имам тук е кирка. толкова тъмно. Къде си ти? Много е тъмно, аз не мога да видя нищо. Приеми. Не, няма. Няма те бия, аз имам кирка. Знам, че няма да ме биеш. Дай кирката, бързо. Бързо. Къде? За Откъде е зет? Откъде си тия неща, бе? Кит юзър. Добре. Така. Дами и господа, фърляме тия неща. Да, върху мене. Оставяме си лъка Бегълката. и няколко си стака стрели. Чакай, аз ще щупа тук да си тръгна. Чакай, сега ще щупа. Човек, малко гадно връщат, ама нищо. Това е, защото има много PvP хора. Така, сега? Целият full iron сме. Така. Голд, човек намери голд. Аре да покопаме тук, имаме ориентирки. Ако намерим дома. Искаш ли? Не, аз ще излизам. Айде и аз, ама... Чакай. Аз почвам да си скачвам. Добре. Искам да видя колко сме под земята. Чакай малко. F3. Y. Моля, ние сме на 14. Ти защо мислиш, че ще сме стигнали до бедрок? Много мраза грас, много. Аз паднах в някаква планина. Паднах май. Не. Аз сега ще гледам на кое ниво съм. Аз съм на 26-то. 23-то. Грас. Какъв ти грас, бе? Това. Гравел. Да. Аз ще се телепортна до тебе после. Че не мога повече да се скача, че там има много гравел в места. Ти кажи когато си скачил да се тъпа. Мързел, да ти приема. Ще се качваш сам. Да, бе. Мързел. Човек не ми се качва. Аз да ти вършим цялата работа, а ти да си мързеле. Ти да си седиш и да си мързиш. Нема стане така, ма френдо. Пич не си посмял. Не си посмял. Не си познал, де. Много бъркаш. И са. What the fuck, аз съм в пещера. Ти на кое ниво си? На кое ниво си? Или си над земята вече? Не си на земята. Не съм още над земята. Виждам светлина. На 53-то съм. Аз съм на 50. На 59. Какво да? Пада ми гравел. Намерих чест. Намерих дом на някои хора. Ма е приветнат всичко. Значи тук, щом има дом, значи би трябвало... Аз съм си горе. Има такова стълбичка и аз скачвам под нея. Аз изкачих. Колко е станал клипът? 9 минути. Аз изкачих, ма френдо. И аз. Този път не се знае къде сме. Един дом. Да. Аз те видях. Видях те, чакай. Ето те. Идвам. Еме за тебе. Добре, де. Значи ме видя. Сега трябва да търсим място, кое да оцеляваме и внимай да не паднеш пак. Че ще има изкачваме.
Моля те, кажи ми, че не е permission. Permission е. Там има дървета. Намерих къща, която не е permission. О, да. Всъщност е. Ох. Къде видях дървета? Това е дърве. Много ли го правим? Аз имам Optifine, ама не виждам. Ама настройките какви са. Между другото, дай ви настройките. Нормал. Сериозно. В момента съм с Forge, ако се чуете, за това ми излиза на нормал, а не на джъмпове. О, дърво. Много малко. Ма тук всички дървета са махнали. Безплатно. Чакай, за по-хубаво ми кажете следващия клип дали да съм с клатане на камерата или без клатане, защото на мен с клатане ми е без Имаш клатане ли ми крафтинг тейбъл в тебе? Не. Имам голд, ако искаш. Крафтинг тейбъл ми трябва. Няма ли да го взема? Ето. Чакай да го докараме. А там има нещо. Чай да фърлим някакви неща. Аз ще телепортна просто до тебе, ти ходи. Какво да? Нещо. Не, аз в момента сега търся тук. Бързана ми се. What the f... Така ли ще играм, а? Еби си майката. Ама аз имам Optifine. Аз отивам соло. За малко. Възикам Ще се. оцелявам соло. Възикам се. Намерих дърво. Това лесно. Сега това ми каза, че е лесното. Сериозно бе. Ма аз оцелихте ли те? То ти Да, оцелих ли те? Без искам. не знам. Защото аз не знам, ама виж на клипа, мен ми залаги изведнъж. Ти ме целиш. Мен ми залаги изведнъж и такова. И не видях дали те оцелих или не. Добре, дигаме хора престани. 30 FPS най-много, така че не знам. Аре бе, стига човек. Стига! Престани! Така става, като се заяждаш с сянката. Бати. Така става, като се заяждаш с мен, ама френди. Да използвам Optifine. Аз имам Optifine също. Защото ти гадам. Имаш в окото. Здраво, че. Много си добър слух. Скоро може да има клипове с фейскам, въпреки че няма смисъл. Но айде. Престани! Оцелиш ли те? Не, просто искаш да оцелявам, защото вече моят клип е 13 минути и нищо не сме направили. Ти започна, а като започне някой да ме трепе, аз го довърша накрая. Така че ти си... Аз просто те ударих. И какво е това? Ти си виновен. Сега хора, скоро ще има клипове на USC, който не знае какво е, да напише някои от другите хора, които снимат на Minecraft и би трябвало да са снимали на USC и да знаете. Но вие сте умни хора, така че ще знаете. Какво е. Ти си тъп, да, праси. Не. Аре престани. Хора, кажете в клипа, просто не съм ли добър слух? Добър си, защото оцеляш кравите, когато се учиш и още. Има нереден портал там горе. What the fuck? Да, има. Това е къща, искаш да си скачим до там? Не. Добре. What the fuck, къща в планината. Бачаката къща. Добре, сега къде? 15 минути, чакай, аз даже имам повече, май, чакай. Моят клип е 16 минути и не сме направили нищо особено. Моя е 14. Явно този клип ще е малко, първи клип на сервера ще е малко ливняма. Изкучен. Сори за скучното. Да, и аз. Нищо. Поне
Следващия клип ще ми е мини геймс. Сигурно и той ще снима заедно с мен, така че... Не знам. Аз след малко мисля да играя на лига. Да, и аз може да снимам втора игра на лига, така че... Да. Какво? Ама пермишън това дърво също. То е едно дърво, едно дървче. Там виждам дървета! Дървета, Денка! Живи сме! Живи сме! Добре, сега няма да спра този клип, докато не обърне всички дървета. Има пермишън! Има пермишън! Така да не псувам. И какъв е пермишън? Спри си микрофона и тогава. Добре, чакайте. И връщам се след малко хора, няма да спирам клипа. Така, тук съм. Да, той си спря микрофона. Алло? What the fuck, то наистина има пермишън в тия дървета. Вече намерих дървета, които се чупат. И събирам колкото се може повече. Да, и аз да събирам. Ей, сега чакай, само сега ще приема. Тоест няма ми помогнеш, ще ме телепортнеш. Да. Къде си ме телепорт? Най-сетне дървета. Най-сетне, нещо, което може да се... Така. Му обработваме. Човек, то кобълстон не ми трябва, баха му тук. Как така не ти трябва? После ще ме молиш за кобълстон, ама аз няма ти дам. Добре, да, айде. Аре бе, няма ли да се вземеш? Малко лак, хора, хубав сървър, ама малко лагва. Става нещо мамка. Пак повтарям, в описанието, че има това. IP-то на сървъра и такова, и канала му. Денка, Какво? аре да си направим къща на високо. Що? Така, За да няма зомбита, не? да. Окей. Ще трябва доста. Не, просто ще събираме. Взимай сега всички саплинги, които можеш, защото там ще си направим фермичката за дървета. Ако ти парат саплинги, взимай, аз имам 3. И събирай колкото се можеш повече дърво. Защото после не знам как ще слизаме. Какво това? Бегай от тук, бе. Идва към теб. Как тича яко? Това тичаше много успешно. Да, знам. Колко дърво имаш сега необработено? Аз имам един саплинг и това го пълням тук. А колко необработено имаш? 7. Really? Стаки и това. Необработено, бе. Откъде да знам? Поне събери 2 стака необработено и чак тогава ще си изкачваме. Необработено? Да. Защо необработено? Така, защото 2 стака необработено. Защото как си скачим нагоре? С дърт, нали? Ама... Да, аз ще бия Ама с дърт. да, нали трябва да си направим пъти додолу, бе. Сега ще се би с лък ли, бе? Ама той аз мога да се бия с лък. Сега ще биеш. Не можеш, много си неточно. Да, бе, да. Затова го ланшотнах. Той ти бе на 1 сантиметър сигурно. Чувам зомбите до мене. Ето го. Путя! Топа ми е хванал дървото. Я ми пусни дървото, бе. Ти що, бе? Така ли ще играм, а? Не, бе, аз целих зомбито да... Така ли? Зомбито си целил? Кой тебе ли та цела? Или ти ме целиш, бе? Аре, бе, няма ли да умреш, бе? Умра. Са, целиш мене вече. Аз ще пребия. Бягай. Само дето аз те бия с кирка. Защо и спайдъра, ма? А защо ме биеш? И сори, аз мислих... Аз съм спрял, бе! Бегай от тук. Добре, да капнем. И да събираме още дърво. Аре, събирай дърво. Чакай да си изпълня. Поне 2 стака необработено ти казвам, трябва да имаш. За да... Добре, бегай до тук зомби. Сега ще удари още нещо такива. Аре, бе, това ще е скил. Много мраза, просто ротан флеш. Просто това ми е най-омразният итем. Стаки 12 необработено? Не е зле, не е зле. Fuck you, скелет. Ще бия с кирка. Дай. Звука забрави да си изключиш. И какво е това? Може да се чуваш. Както миналия път.
Бегай от тук, Просто- зомби, бегай. Просто Охо, мъничко ще го намаля. За какво ще намалиш микрофона? Добре. Звука намаля. Ама то аз се чувам така малко. Просто с Майнкрафта. Добре, аз имам 13 на обработка. Кой ме бие? Бегай от тук, бе. Бегай от тук. Махни се от тук. Гледай този за ротон феша. Бегай от тук. Бегай от тук. Бегай от тук. Бегай от тук. Колко на обработено дърве имаш? Ами, аз умирам. Вау. Чакай, сега тук става по бой с зомбите. Ох, тук става бой с зомбите. Помниш, когато ми беше Колко време казал... стана клипа? 22 минути. Ами окей, като стане хора клипа 30 минути, спираме. Да. Всеки епизод Survival ще е по 30 минути. Поне аз, поне моя, не знам за на Пипи. Добре, значи тук аз това клип мога да го кажа бой с зомбите, защото тук бати боя става. Гледай, тук бати армията. Това е скача. спрус дърво. То ти, ела да помогнеш. Даже и спайдър ли е? Ела тук, бе. Гледай, хора, много бой. Това ще го ползвам за арена. Айде, вътре да скачват. Айде са, ела. Ти ще взимаш лопата ли, бе? Ох. Добре, не трябваше арена. Не трябваше арена. Умрях. Really? Ако искаш да се телепорти до мен да виж колко зомбите има и тогава. Говори. Няма как се измъкна от тук. Те ми взеха итемите и сам ме бия с тях. Не ви е срам. Как му ми взимате итемите и да ме биете с тях. Това стана лошо тук. Бейте от тук, бе! Човек. Виж чата. Махайте се. Again! Бегайте от тук, бегайте. Човек, вече не мога. Кит. Не мога да вземе сега кит юзъра. Човек, ще ми се диспамат айтемите. Бе, човек. Ама аз тако си бях събрал, защото сега се бъгнах. Ами явно докато не ги избия с ръчичка няма да съм яднат. Порцам се до тебе, айде. Ами то няма смисъл. Тия ми набиха баци много бата, не. Тъпа да Опа, че нещо ме бие мен. Бягай. Бати армията. Бегайте от тук. Бегай от тук. Шлема. Шлем. Мах се от тук. Мах се от тук. Че ще ви убием. Значи аз вече няма една броня. Диспална съм, докато постоянно ме убиваха. Имам само шлем. Ами, да, това е мисъл. Хора, за клипа стана малко тъпичък, защото... Ето бе, ти си бил точно до мене, бе! Това те? За те Бе, човек, аз бях... Виж, бях в тази дупка и беше пълна с зомбита. Итемите! Върнах си ги, хора, Добре, явно има неочаквано, брат. Окей, хора, аз имам още 5 минути до моят клип. Аз ще ти кажа за малко. Джек. Аз имам още 7. Но той когато спре, аз спирам, защото няма смисъл. Джек! Чай тази да се регенна. What the fuck, паяка се бие с скелета. Леле, ще умра. Къде си? Ето. Умирай. Браво. Хора, видяхте какво стана. Сега да гледам да не си сгуба итемите пак, защото вече Какво стана, бе? Да. Ти ще спреш какво да беше или ще продължаваш? Кажи ми за моето предупредена рано.
Фък. Ох, ви сме. Сори хора, бях малко аф. В момента ме млатят тук като някакъв. Добре, явно този клип беше просто. Да. Аз... Трябва ли да снимаш? Не. В момента още не, защото се бия с едни зомбита тук и сега изглява слънцето и ще стане лошо. Ще трябва да ставаш да играеш? Ще става да ставаш ли? Къде знам. Ето, затова после не мога да снимам. Не знам Ми, окей, хора. към и половина, не, чакай, аз ще спъркля кой това ще говоря. Добре, благодаря, че гледахте, аз бях The Night Fitbit, до мен беше The Shadow и The Sword. Ми, окей,